Какво представлява интериорният дизайн? Това е оформление на вътрешни пространства с цел създаване на възможно най-благоприятна среда за живот за човека. Процес, съдържащ в себе си изкуство, технически познания и много психология. Изкуство, защото се създава нещо, което не е съществувало до този момент. Изграждането на композиция от материали, цветове, форми, текстури, текстил, декоративни елементи и всичко това да бъде в пълен синхрон с обитателите, които ще използват това пространство. Ами това си е цяло изкуство. Технически познания. Благодарение на тях знаем как ще се реализира всичко още по време на неговото измисляне. Без тях визуализираните идеи си остават просто фантастични картинки. Психология. Много харесвам думите на Цветозар Мръвков, който казва: „Домът е материално продължение на душата“. Споделям това. И за да го постигнем, е нужно да се докоснем до душата на човека, да разберем желанията му, нуждите му, кое за него е красиво и да пренесем всичко това в средата му. По този начин той ще бъде свързан с пространството си, защото то ще отразява неговата същност. Ако я няма тази връзка, всичко остава само добре подредени мебели.